Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Ръба, аз съм Гергана Добрева. Френските власти арестуваха Абдел Хахим Декар по подозрение за извършване на последните атаки в Париж, предадоха световните агенции. Мъжът беше задържан снощи в предградие на френската столица. По информация на Вътрешното министерство, следствието разполага с категорични доказателства, че именно той е извършителят на стрелбите. Властите заявиха, че Дехар е бил осъден през 1998 година за ролята си в поредица от фатални стрелби в Париж. ДНК пробите са съвпаднали с следите намерени по гилзите от редакцията на Либерасион. Френският министър на вътрешните работи Мануел Валс потвърди самоличността на търсеният Абдел Хахим Декар и каза, че по всичко изглежда, че стрелецът най-вероятно е направил опит за самоубийство. Добър ден и от мен. Започва предаването на Ръба. Аз съм Цветан Фиков. Изпълняващият функциите градски прокурор Евгений Диков е предложен за директор на Националната следствена служба. Това стана ясно на заседанието на Висшият съдебен съвет. Кандидатурата на Диков е подкрепена от главният прокурор Сотир Цацаров и членове на Висшия съдебен съвет Румен Боев и Румен Георгиев. За момента постът на директор на Националната следствена служба няма издигнати други кандидатури. Според правилата пък предложеният за директор на Националната следствена служба се правят две поредни заседания след откриване на процедура, която означава, че кандидатурата за поста може да бъде внесена и на следващото заседание на Висшия съдебен съвет. Митко. Здравейте от мен, Димитър Патарински. Още новини от страната. Столичният общински съвет прие декларация против блокирането на централната градска част в София. Текстът на декларацията ще бъде предоставен на главният прокурор Сотир Цацаров. В декларацията се посочва, че безпрецедентното струпване на полицейски сили и блокирането на огромно обществено пространство не само противоречат на българското законодателство, но и потъпкват правото на свободното придвижване на граждани. И още една новина от Народното събрание. Депутатите останаха без пари заради зареждането на банкомата. Неприятната изненада стана по време на вчерашните протести, след като екипът на обслужващата банкова институция не е успял да зареди машината заради многото протестиращи, които се бяха струпали на площад Народно събрание. А сега нека да вървим към новите горещи теми в рубриката Новинарите. Новинарите ще видите. Каква ще бъде съдебната реформа във Висшия съдебен съвет и има ли пари повече тази година за Висшия съдебен съвет след малко в На Ръба? Пенсионерите са готови да се присъединят към студентските протести, ако получат от тях писмена покана за това. Това днес съобщиха от пенсионерски организации, но повече вижте след малко в На Ръба. Има ли опасност за националната сигурност от факта, че повечето бежански лагери са в непосредствена близост до стратегически военни обекти? Подробности в предаването На Ръба. Към момента има 47% неосвояване на евросредства. Това днес съобщиха на пресконференция по повод на това, кой трябва да понесе отговорност за неосвояването на евросредствата у нас. Но повече вижте след малко в На Ръба. По трима депутати от парламентарна група ще участват във временната анкетна комисия, която ще изследва бизнеса на Мишо Бирата. Подробности в предаването На Ръба. С широка информация за това, кой мотивира протестиращите, се твърди, че разполага министър-председателят Пламен Орешарски. Изявлението си премиерът направи преди днешното заседание на Висшия съдебен съвет. Орешарски заедно със своя вице-премьер и министър на правосъдието Зинаида Златанова обсъдиха с магистрати бюджета за съдебната власт за до година. Появата на Орешарски и Златанова изненада събралите се журналисти пред Висшия съдебен съвет за днешното заседание. Репортер днес беше Бисера Илиева на това заседание на Висшия съдебен съвет, но да видим какъв материал подготви тя. За добро взаимодействие с органите на съдебната система имаме общи задачи като общество и всеки в рамките на компетенциите си, изпълнителната власт в своите компетенции, Висшия съдебен съвет в неговите, носим заедно отговорности за едно по-добро правораздаване и за върховенство на закона. Област, в която от години имаме критични бележки от Европейската комисия и от ключовите ни външни партньори,
и съвсем очевидно е, че по която трябва да постигнем напредък в следващи периоди. Да, на никога не му стигат парите. За следващата година сме предвидили известен ръст, една от малкото сфери, в която има ръст на финансирането. И много се... коментирахме този въпрос. Не е преходния остатък, той е източник, а е лимити. Бюджета е лимити преди всичко, другото е източници на финансиране. Много се надявам, че за следващата година това, което е записано в бюджета, ще бъде минималното, което ще получи висшия съдебната система. Бисера, след изненадващото посещение на Пламен Орешарски днес на Висшия съдебен съвет, са все пак станали ясно с каква информация разполага той, кой мотивира протестиращите според него. Добър вечер, колеги. Цецо, информацията, която премиера Пламен Орешарски има по повод протестите, е, че установени са някои лица, като има полицаи, които така обикалят по домовете на въпросните лица и снимат от тях показания за тяхното така поведение по време на протестите. Иначе премиерът каза, че на полицаите им е добре навън, това са точно неговите думи. Каза, че така не се притеснява от сблъсъците, които се случиха вчера и в изминалите 150-160 дни. И че няма проблем за тях, там им е мястото на улицата. В крайна сметка каза, нали, премиерът, че те така получават заплати от нашите данъци и са длъжни да осигурят сигурността на гражданите. Иначе премиерът Пламен Орешарски се появи абсолютно изненадващо по време на заседанието. Оказа се, че в 7:30 сутринта някои хора от Висшия съдебен съвет са получили SMS-и с текст, че премиерът ще посети все пак заседанието на Висшия съдебен съвет, за да бъде обсъден бюджета за 2014 година на съдебния съвет. Ще припомня за зрителите, че в началото на ноември се появи информация, че премиерът Пламен Орешарски има намерение да дойде да обсъди бюджета, но деня, в който той трябваше да отиде на заседанието, съвпадна с деня, в който имаше преговори с Газпром и се обсъждаше Южен поток, така че той така и не успя да отиде на това заседание. Днес точно беше срещата. През септември от Висшия съдебен съвет поискаха до година бюджетът им да бъде около 543 милиона лева, но сумата заложена и във вече приятия бюджет е около 100 милиона лева по-малко, което пък така ще се наложи на служителите да нарушат закона за съдебната власт и да не могат да проведат конкурс за младши магистрати. Също така, заради тази липса на въпросните поискани 100 милиона лева, ще се наложи да бъдат уволнени около 1400 души. Вече стана ясно, че има резерв от 30 милиона лева, които с решение на кабинета може да бъде отпуснат специално за съдебната власт. Иначе остава до дни да бъде оповестена реформата в съдебната система и конкретните нейни подточки. Благодаря ти много за общината информация за това, което се случва с бюджета на Висшия съдебен съвет. Ни продължаваме нататък. Малка група от равнобудните студенти излезе днес пред сградата на парламента. Студентите блокираха за кратко централната част на Цар Освободител и направиха сутрешна физарядка. Вижте подробности в следващия репортаж, който заснехме. Ние сме наясно, че краткосрочният план, който е тази оставка, е само първата стъпка към нещо много по-голямо. Това, което сме тръгнали да градим, не се прави за един ден, не се прави за месец, не се прави дори и за година. И както знаем, устойчивото строителство е най-добрият вариант, за да не пропадне после целият проект. Така че това, което започваме сега и чиято първа цел е оставката, е нещо, което ще продължи, ще се надгради и ще започне да дава резултати действително. Може би най-рано след половин година, но със сигурност вашата прогноза за 5-10 години, тогава вече това предполагам, че ще е факт. Това с хората да излязат, как го виждате да се случи? Трябва и малко време, дето се казва, както се казва, за да втаса един хляб е необходимо мъничко мая. И смятам, че ние сме тази мая, която може да накара хората да се събудят, да набухнат. За някои хора ще им трябва повече време, за други по-малко. Нашата цел е тия хора,
които в момента са вътре и всички други, които ще ги последват, трябва да разберат, че те са орган на обществото. В смисъл, обществото е възложителя, а те са изпълнителя. В момента това понятие е доста размито и изобщо не стои по такъв ред. Сашо, стига си се крил зад за тази маска. Кажи сега, като слушаш разговора. Защо прекъснахте? Доизказа ли са? Да, доизказа. Не прекъсваме. Тук всеки има право да заяви позицията си по един уникален и категоричен начин. Кажи сега, като слушаш разговора ни, какво те впечатлява, какво искаш да добавиш? Абсолютно хубаво се изказват относно нашата идея. Това, което искам да кажа, в смисъл това, дето си ми се върти в главата, е, че нашия народ и нашето общество сме абсолютно способни да си помагаме един на друг. И на нас не са пречи за това нещо, като по един или друг начин се стараят да ни разединят, да злепоставят една или друга група и така нататък. И просто смятам, че на този етап вече сме готови да станем далеч по-независими от държавния апарат, който царува вече толкова векове и така нататък. И обзето просто надяваме, че гражданите ще почнат да настояват за това, което заслужават. И това да не е само когато правилно има високи сметки или нещо, някакъв актуален проблем, който вече става непоносим. Ами по принцип да се знаят позицията, да знаят, че не е редно това, което се случва, че хората в властта са ни длъжни, а нас са длъжни да се грижат за нашите интереси. Не е системно да ни изкрадват средствата и да постепенно всички да емигрираме заради някакъв абсурдно нисък стандарт на живот тук. И по този начин да потъпкват цялата ни култура и традиции. Митко, видяхме уникални кадри от гимнастиката днес на студентите пред Народното събрание. В колко часа започна тя и колко време продължи този тяхен перформанс тази сутрин? Ранобудните студенти напомниха за себе си рано сутринта пред сградата на Народното събрание. Точно в 9 часа и 15 минути. Малка групичка, която беше така обградена с полицейски ленти, част от перформанс, дойде на жълтите павета на площад Народно събрание и започна с общо физическа подготовка. Така физарядка сутрешна направиха студентите, след което като загряха всички свои мускули, започнаха и да се разпяват с познатите песни, посветени на министър-председателят Пламен Орешарски. И разбира се, имаше много нови песни, посветени на Движението за права и свободи и на лидерът на Атака Волен Сидеров. Така че след като изпяха песните, част от студентите отидоха на лекции, а други пък малко по-късно се оттеглиха за общо събрание, за да се види каква ще бъде днес студентската акция в днешния ден, 21 ноември. Това, което ние очакваме към 18 часа и 30 минути, студентите да се включат в протест. Разбира се, ние това ще го излъчим директно в ефира на канал 3. Значи можем да кажем, че днешната програма на студентите е била физическо възпитание, пеене и част по протест в 18.30, откъдето ние ще направим включване. Продължаваме да следим какво се случва наистина с ранобудните студенти, а пък ние продължаваме с останалите теми в новинарите. Колеги, освен студентите и пенсионерите готвят протест. Конфедерацията на организациите на пенсионерите и възрастните хора в България настояват за преизчисляване на пенсиите. Искането си те обявиха по време на пресконференция в БТА. Настояването на пенсионерите между първо и второ четене на бюджет 2014 пенсиите да бъдат преизчислени спрямо последният осигурителен доход, който е 641 лева. В момента се предлага да се говори за швейцарско златно правило. Но нито един от тези, които го предлагат, не е вникнал в същността на съдържанието и правилата при неговото прилагане.
За да се прилага това златно правило и да няма посягане със таван върху парите, които докато работим отделяме за старини, на принципа, че даваме това, което е необходимо за ежедневието на нашите пенсионери, наши родители или по-големи братя, и очакваме тогава, когато станем ние в техната роля на пенсионери, да получим икономическия еквивалент на това, което сме предоставили за техното ежедневие. Ние искаме между първо и второ четене на бюджета да бъдат удовлетворени исканията на дискриминираните пенсионери. Това са старите пенсионери. Преди да се прилага швейцарското правило, искаме преизчисление на пенсиите с новия осигурителен доход, който сега е 637 лева, а нашите експерти, господин Сашо Радев, откри, че е 641 лева. Последното преизчисление... По последните данни, днес изчисляват за миналия месец върху 641. Благодаря. Благодаря. Последното преизчисление на пенсиите по осигурителен доход беше през 2008 година, месец октомври, върху 398 лева. Като разделим 641 на 398, получаваме, че осигурителният доход е скочил с 60%, дори 61%. А те искат чрез швейцарското правило да не пробутат 2,5%. Къде са 60%? Къде са 2,5%? Единственото спасение е да направим митинг над всичките български пенсионери, да събереме 1 милион пенсионери, с всеки да сложи по един камък в джоба си и да затрупаме това народно събрание. Защото тех не ги интересува. 240 представители на всичките, да не ги сложиме групи. Това не са никакви партии, това са групи, мафиотски групи, които участват в народно събрание. Те оставиха пенсионерите 24 години да стават най-големите просяци в света. Денис Ахмедов беше нашият репортер, който проследи тази пресконференция. Денис, срещу какво още въстават хората от Конфедерацията на организациите на пенсионерите и възрастните хора? Здравейте, колеги. Това, с което не са съгласни от обединенията на пенсионерите, са връщането на швейцарското правило. Както се спомена и в видеото, те не искат да се въведе швейцарското правило преди да има преизчисление на пенсиите по осигурителен доход, защото за тях това швейцарско правило е пробутване на 2% увеличение на пенсиите, а те трябва да се индексират с много по-сериозен процент. Говореше за нещо от порядъка на 60-65%. Между другото, хубаво да се спомене, че в бюджет 2014 парите за пенсионни разходи са 8 милиарда лева, което е под 10% от брутния вътрешен продукт. Ако те не се съгласат, всъщност не бъдат удовлетворени техните искания, казаха, че ще има протест. Къде и как ще бъде този протест? Обясниха ли? Къде и кога ще бъде протеста не беше уточнено, но имаше заявка, че ако техните искания не бъдат удовлетворени, ще има протестни действия. Имаше така зададени въпроси от колеги, защо не се присъединят към протестите на студентите, подкрепят ли първо, нали, тези протести, защо не се присъединят към тях. Разбира се, те подкрепят протеста на младите хора, на студентите. Опитали са се да се присъединят към тях, но студентите не са пожелали да се причисляват явно към техния протест. Това стана ясно от въпроса. Друго, което е интересно, е, че студентите, те направиха една заявка, ако получат от студентите писмено, интересно е, че писмено, ако получат покана от студентите, те биха се съгласили да се присъединят към техния протест.
Ами остава днес Димитър Патарински да разбере от студентите... Защо не искат пенсионерите и дали ще изпратят писмена покана на пенсионерите. И въобще да ли са водени такива разговори с тях? Да, наистина. Това е интересен въпрос. Ще трябва да го поставим днес на директното включване с студенти и хора, които ще излязат на площад Народно събрание. Така, ние продължаваме по другите теми в новинарите. Временна анкетна комисия ще разследва случаят Мишо Бирата. Така решиха депутатите на днешното пленарно заседание. Предложението за създаването на парламентарна комисия, която да проучи изтеклите в медиите записи и телефонни разговори между бившият премиер Бойко Борисов и бившият директор на агенция Митници Ваньо Танов, бе или именно от лидерът на БСП Сергей Станишев и група народни представители от Левицата. Гласуваха общо 109 народни представители, 105 бяха за, един бе против, а трима се въздържаха. Какво ще се случи днес? Вижте в следващият материал, подготвен от нашия репортер Весела Веселинова. Нека да си спомним кой беше Мишо Бирата. Това беше човека, който логистично подпомагаше БСП при техните мероприятия. Къде е спейки, къде е стирове и така нататък. Да, и тази комисия трябва да уточни нещо друго. Как Левицата закриля спонсорите си, закриля хората, които логистично ги подкрепят. И това законосъобразно ли е? И това не е ли чадър над хора, които на практика твърдите, че са закононарушители? Това също трябва тази комисия да уточни, защото обвиненията са за политическа атака. И точно от разговора става ясно, че бившият премиер Борисов точно това се опитва да докаже, че няма политическа атака. Искам да припомня колко много човешки съдби бяха прекършени именно в резултат на този модел на управление. Как унищожаваха цели бизнеси. Цели бизнеси. Как се отнемаха бизнеси в неизвестна посока и никой не знае новите истински собственици. Как лекари бяха набеждавани за убийци, защото Лекарския съюз и съсловия се оказаха опасни, тъй като бяха добре организирани и не одобряваха начина на управление в здравеопазването. Това е същинския въпрос, който стои пред българското общество и на който предишното управление не е отговорило. И именно смисъла на тази комисия е да проучи обстоятелствата не само около записа, а около манталитета и модела на управление. Аз подкрепям, че редно парламентарната комисия, анкетната комисия, да не се занимава с обстоятелствата на смъртта на един човек. Как се стигна до това искане да бъде създадена тази анкетна комисия? Разбрахме от изказването на Сергей Станишев, че той иска чрез нея да разследва целият манталитет на управлението на Бойко Борисов. Здравейте, уважаеми зрители. Само да успокоя хората, които са пред екраните. Днес банкомата в сградата на парламента беше зареден още рано сутринта. Така че депутатите имат пари. Но, Цеци, към твоя въпрос. Всъщност, искането за временна анкетна комисия, която да разследва бизнеса на Мишо Бирата. Ние си спомняме, че имаше едни специални разузнавателни средства, които бяха публикувани в медиите, които се обясняваше не дейте да мачкате, нали, бизнеса. Не стана ясно дали са СРС-та или е някакъв запис, но така или не, че запис изтекоха. Да, всъщност основата на тази комисия е доколко е законосъобразно хора на висши ръководни позиции да защитават или да бъдат въвличани в някакви бизнес интереси, защото все пак дори защитавайки някакъв бизнес, това все пак показва малък уклон към даден бизнес сфера или към даден бизнесмен. Основните спорове, тъй като тази точка трябваше още вчера да бъде разгледана в дневния ред на парламента, но беше оставена именно за днес. Подозренията бяха, че искат да се види да може да бъде предавана пряко по националните обществените радио и телевизия или пък да се очаква по-голям присъствие на депутати, именно на знаковите депутати. Все пак точката беше разгледана след като беше приета промяната
за местоположението на авиотряд 28, той отиде в Министерство на транспорта. Депутатите бяха леко уморени. Това беше последното нещо преди завършването на днешния им работен ден. Доста спорни бяха дебатите. Очакваше се дори по едно време ГЕРБ да не се включи в тази комисия, но въпреки многото спорвания, депутати от ГЕРБ са включени, така че 12 са депутатите, които ще са в състава на временната анкетна комисия, като разбира се, всяка една парламентарна група ще гледа на опозицията, ще гледат имало ли е, нямало ли е по време на техния мандат някакви нарушения, пък сегашните управляващи ще се опитват да покажат, че имат тежко минало, както последните няколко месеца гледаме. Ами благодаря ти, Весен, и пък ще следим това, което ще се случва в тази комисия. Най-вероятно ще е интересно, пък и забуленият в мистерия смъртен случай с Михаил Михайлов, известен като Мишо Бирата, все още не е ясен точно по какъв начин се е случило всичко. Така че ще следим цялата ситуация около него. Продължаваме нататък. Ами вчерашното заседание на консултативния, всъщност, извинявайте, машината за гласуване днес беше представена също в парламента. Една доста интересна тема, дали ще има машинно гласуване днес. Машината за гласуване бе демонстрирана днес по време на заседание на комисия в парламента. Въвеждането пък на това машинно гласуване е една от основните точки, които са залегнали именно в проекта за нов изборен кодекс, който пък вече бе одобрен от временната парламентарна комисия, занимаваща се с това. Весела Веселинова проследи демонстрацията на тази машина за гласуване, така че, Веси, да разкажем накратко какво представлява тя, как ще могат да гласуват хората машинно. Значи, към момента, в който ние бяхме в парламента, имаше представители на фирмата, която си партнира с една от световните компании, които са разработили именно този проект на машина за гласуване. Те не бяха конкретни в нито един от въпросите, които ние задавахме. Примерно аз ги питах каква е връзката с Централната избирателна комисия. Те казаха, че имат около 30 модела на комуникации, вече ще се реши как ще бъде. Основната на моя въпрос беше дали има възможност, тъй като знам, че ние сме известни с хакерските си способности, да се въздейства върху подобен народ машина и дали по този начин няма да се опорочи изборния процес, но не получихме нито един конкретен отговор. Беше ни заявено, че утре ще има официално представяне и че такъв род машини се ползват в 18 страни. Пред себе си имам едно писмо на фирмата, която си партнира с световната компания. Те казват, че решенията на тази фирма са били успешно използвани през последните 10 години в повече от 30 страни по целия свят, включително Канада, Съединените щати, Мексико, Еквадор, Франция, Норвегия, Швейцария, Босна и Херцеговина, Обединени арабски емирства, Индия и Австралия. На този широк спектър от световни от държави, вече може да си правим изводите и да се очакваме, че дори да бъде въведена, няма да бъде манипулирана. Ще видим какво ще се случва. Наистина много са така спекулациите и въобще нещата около това машинно гласуване. Само да припомним, че именно такъв тип машинно гласуване в Съединените американски щати пък доведе до загубата на голям брой гласове в последния мандат, всъщност последните избори, когато беше преизбран Джордж Буш, и създаде голяма полемика там именно по този, поради тази причина и машинното гласуване. Но ние ще видим как ще работи нашата тук в България. Продължаваме нататък. Министерство на отбраната е предложило 36 свои имота, в които Държавната агенция по бежанци може да избере да настани нелегални емигранти. Това съобщи министърът на отбраната Ангел Найденов на пресконференция в Министерството. Найденов съобщи още, че страната ни има готовност да изпрати контингент от 110 военнослужащи на невоенна мисия в Афганистан. Вижте. Става дума за небойна мисия на НАТО, за съветване, подпомагане и подкрепа на афганистанските сили за сигурност, като съобразно концепцията за тази операция се предвижда международните сили да бъдат с численост между 8 и 12 хиляди души. Ми разбирате, че в значителна степен това са функции, които са свързани с дейност на съветнически екипи, каквито и в момента имаме
Ние в момента имаме 4 съветнически екипа. И съответно функции, свързани с охрана на обекти, където са разположени международните сили. Фиксирането на мандата, отговорностите, задачите ще бъде възможно едва тогава, когато, не случайно казвам, бъде приключен планирането на операцията и бъде готов оперативния план. Тогава ще се знае какви са регионалните командвания, местата на дислоциране на международните сили и техните отговорности. Тогава можем да конкретизираме и параметрите и всъщност това ще бъде и задачата на следващото предложение, което трябва да бъде направено съобразно българското законодателство за конкретна численост и конкретни функции на българския военен контингент. До този момент сме изпратили списък с възможности за настаняване на бежанци в 36 освободени военни райони. 26 от тях са в Южна България и 10 в Северна България. В момента в режим на съгласуване и на предоставяне са имоти на територията на Харманли, Момчилград, Самоков и в Северна България Телиш. Бисера Илиева беше репортерът, която проследи това събитие. Бисера, в кои райони на страната ще се намират тези имоти, които биха се предоставили за бази за нелегалните емигранти? Гери, все още предстои Държавната агенция за бежанците да реши точно кои имоти ще се избере от този списък с 36 имота, които Военното министерство е предоставило на агенцията. За сега е ясно, че 10 от имотите се намират в Южна България, 26 се намират в Северна България, сред които, както чухме и министър Найденов каза, едното предложение и за така спорното село Талиш, което знаме, че имаше така доста протести през изминалия месец. Отбелязвам само още нещо за темата по бежанците. Към този момент разходите по издигането на теленото заграждение по границата са в размер на 600 000 лева. Изградени са около 100 км. Изградени са около 3 км от самото заграждение. Знаем, че се очаква тази ограда да достигне така стойност от около 6 милиона лева. Министърът днес изрично предупреди, че поне няма да тече ток и че там няма да има, цитирам, патрули, които да стрелят по хората, които се опитват нелегално да преминат границата. Напротив, те ще бъдат пренасочвани към обикновените гранично-пропускателни пунктове. И още само едно изречение за тази военна мисия за Афганистан. Става въпрос за изпращането на контингент от 110 военнослужащи на небойна мисия в Афганистан след 2015 година, но само при положение, че така българското правителство бъде поканено да изпрати военнослужащи там. И нека да припомним, че преди борени дни военният министър изрично поясни, че неговото ведомство има като задължение само да предостави тези имоти в случай, че бъдат харесани от Държавната агенция за бежанците и Националният оперативен щаб, но Ангел Найденов бе категоричен, че необходимите ремонти и осигуряването на финансови средства са ангажимент на други институции, не на Министерство на отбраната. Минаваме към следващите теми. Гери, само още една марка преди да минем към следващата тема. Днес от парламентарната група на ГЕРБ казаха, че с 60 милиона са по-малко средствата в бюджета, свързани с Министерството на отбраната. Естествено, посочиха и причини. Част от прогнозите, които са били заложили ГЕРБ като управляващи, няма да могат да се случат, но тези конкретни решения, които имат те, ще ги внесат към Министерството на отбраната и ще разчитат министърът на отбраната Ангел Найденов да им обърне внимание. Заседанието по консултативния съвет по национална сигурност към президента, което беше вчера, предизвика дискусия и политически реакции в кулоарите на Народното събрание. Репортер беше там Весела Веселинова, която събра политическите реакции от народните представители. Весела Веселинова, канал. Това, което беше дискутирано
на вчерашния Конституционен съвет. Всеки един от вас е запознат с дневния ред. Придържали сме се към всички точки, които бяха упоменати в него. Имаше възможност съответните докладчици, представителите на службите и вице-премьер и министър на вътрешните работи Йовчев да ни запознаят с докладите, изготвени от съответните институции. Питате ме дали сме доволни. Аз мога да кажа, че в голямата си част докладите бяха много общи. Може би вие, журналистите, правите по-добри доклади с аналитичност и това, което се случва в България. Защото за мен беше важно да чуем каква е реалната заплаха от бежанската вълна. Също така, какви са действията, които предприема правителството, за да разпределиме тази отговорност, която в момента се стоварва върху България. И затова пожелах и поисках от вице-премьера и министър на вътрешните работи, така също и от премьера на страната, да бъдат изключително активни на съветите, на които участват. Доволни ли сте от вчерашното решение на консултативния съвет? Документът, който излезе? Да, но затова нямаше и изявление от отделните парламентарни групи, защото имаше консенсусно решение на Консултативния съвет за национална сигурност по текста, който президента представи. И нямаше смисъл да има отделни изказвания на различните партии. Мисля, че беше важно в този момент и обществено-политически да има много ясни послания от Консултативния съвет за национална сигурност. Първото, което засяга вътрешната ситуация в България, също беше важно. Но отменното и гарантирано от Конституция право на протест трябва да бъде в рамките на закона. И аз съм особено доволен, че в становището на Консултативния съвет се съдържа този баланс между правото на протест и формите, в които това право може да се реализира, първо, и второ, което за мен е по-важното. Има много ясен текст, че политическите различия, политическите алтернативи, включително изразяването им под формата на протест, не само, че трябва да бъдат уважени, а трябва да се възприемат като естествено състояние на политическия процес. Веси, искаш да допълниш нещо по темата? Да, всъщност това, което нашите зрители не успяха да видят, е отговора на един въпрос, зададен на тримата политически лидери, които видяхме току-що. Попитах и господин Цветанов дали не представлява заплаха на националната сигурност факта, че почти всички бежански лагери са в непосредствена близост до стратегически обекти или обекти с национална сигурност или до места, където има оръжени складове, оръжено производство и хора, които много добре разбират от оръжена индустрия. Според господин Цветанов, именно в арсенал Казанлък това е, създава проблем за националната сигурност, тъй като там лагера, ако бъде създаден, той ще бъде в на около 200 метра от вододайната зона на града. Знаем, че това са охранявани обекти, доста добре би трябвало да се охраняват и дори самите ние журналисти не винаги имаме достъп до тях. Според господин Станишев, това са възможностите на държавата. Господин Местан дори не пожела да ми отговори на този въпрос. Толкова по тази тема. Нека да вървим към следващите новини и новинарите. Образованието остава приоритетна сфера за правителството. Това увери премиерът Пламен Орешарски по време на откриването на дискусия по проекта за стратегия за висшето образование в България за периода 2014-2020 година. Според министър-председателя трябва да се подобри връзката между висшето образование и практиката, за да бъде подобрена структурата на специалностите в университетите. Крайна цел пред кабинета е изравняване на качеството на българското образование с това на водещите европейски държави. Какво ще се случи на този форум днес, където Снежана Петрова беше нашият репортер? Вижте в следващото видео. По наше виждане ние трябва да решим няколко основни неща. На първо място да подобрим връзката между висшето образование и практиката, да приближим висшето образование до практиката,
да подобрим структурата на специалностите. Много често се казва да структурираме така специалностите на висшето образование, че плътно да отговорим на нуждите на практиката. Факт е, че една голяма част от младите ни хора предпочитат да завършват висше образование навън. Ние трябва да направим така, че да приравним качеството на висшето образование до водещите университетски центрове. Аз мога да ви гарантирам, че образованието ще продължи да бъде приоритетна сфера. Необходимо е да имаме растеж в качеството. Разбира се, това също е въпрос на дискусия. Кои са вътрешните диспропорции в системата на висшето образование? Първо, въпреки многото висши училища, нисък дял на придобилите висше образование в момента е 26,9% на възраст между 30 и 34 години. Нашата цел до 2020-2025 този процент да стигне 34-36%. Второ, това са, знаете, влошените пропорции между в дадени университети преподаватели студенти или брой на децата завършили средно образование с обявените места за прием във висшите училища. Вътрешни диспропорции в системата. Затруден достъп на младежи, които са от нискодоходните групи. И много важен момент е подценяване на проблема с отпадналите ученици от начално и средно образование. След като е приоритет, Снежи, именно висшето образование, как ще бъде обезпечен този приоритет финансово, стана ли ясно? Лиляна Вълчева от КНСБ специално благодари на премиера Пламен Орешарски за това, че 21,5 милиона лева ще бъдат разпределени към висшите училища още в началото на януари месец. Ами благодаря ти за тази информация. Ние ще очакваме тези милиони наистина по някакъв начин да рефлектират върху висшето ни образование и то да стане малко по-конкурентно способно на това, което получават европейските висшисти. Ние продължаваме нататък. Българската администрация, която отговаря за европейските фондове у нас, е раздута и неефективна. За това алармираха граждански структури на пресконференция в Българската телеграфна агенция. Репортер беше Денис Ахмедов. Вижте. Канал 3, Денис Ахмедов. Моя въпрос е следния. Има ли опасност 2014 година да се окаже нулева по отношение на усвояване на евросредствата от общините? Благодаря. Реално такава опасност не съществува нито в законодателя, нито от гледна точка, да речем, на всички онези постулати, директиви и прочие, които дава договора за Европейския съюз. Проблема е друг, че силно заложена българско-ориенталска практика, тази инвазия и този подем, за който спомена и доцент Попов в началото на пресконференцията, издигане на лозунги, които категорично тангентират с бригадирското движение. За два месеца да се усвои всичко. Практически е невъзможно. Проблема е друг. Проблема е, че тези салда остават неусвоени и на принципа на бюджетното планиране нерядко тези салда се връщат обратно. Разбира се, те ще бъдат усвоени. Ние сме голям европейски регион, но нашия регион остава оголен. Подсещате ме така да напомня, че ние сме на прага действително на нов програмен период, в който акцента са преди всичко регионите. Програмата регионално развитие вече се нарича региони в растеж. А драмата на българските региони е драмата на римските провинции. И може би драмата на Картаген по-скоро. И аз си позволявам първо да ви благодаря, разбира се, както за вашия интересен въпрос, така и на колегата Соколов, който е лично потърпевши от башибузушките действия на българския чиновник, да апелирам към вашата медия за повече борба с нашия враг чиновника, за който безхаберието е матна небесна. Той получава хубави, извинете за израза, тлъсти суми за безхаберието си. От управляващите... Те са чиновници. Моля? Те са чиновници. Да, не, мисълта ми е друга, че има заявка за 10% съкращаване на административния апарат. Как гледате вие на тази мярка и според вас това бутафорни действия ли са?
Искате ли ви да говорите? Моля ви, професор Стефанов. Знаете много добре, че за съжаление у нас в момента чиновниците са повече, отколкото бяха, да речеме, по времето на социализма, когато икономиката ни беше пъти по-голяма и фактически държавата управляваше икономиката. В момента държавата не управлява икономиката, поне не го прави това по пряк начин, а пък чиновниците нараснаха значително повече. Така че въпросът за съкращаването на броя на администрацията е несъмнено важна стъпка в правилна посока. Сега, когато ние атакуваме чиновниците, трябва да кажем, че не бихме искали да поставим всичките под един гребен. Несъмнено може да се отчете, че има и администрации, била тя на местно равнище, била тя на държавно равнище, която върши своята работа, но за съжаление, именно в областта на усвояването на европейските средства, там нещата седат най-трагично. И действително ние не усвояваме даже тези пари, които се взимат от нас. Фактически бедна България се явява спонсор на богата Европа по този начин. Денис, какво можеш още да добавиш към тази информация, която беше подготвил в видеоматериала? Както знаем, това, което е стало ясно от видеото, България все още продължава да държи последно място по усвояване на на европейските средства. Ние сме на загуба всъщност по усвояване на евросредства. Повече сме внесли, отколкото сме взели по европейските програми. Интересно да се спомене първенецът, който е по усвояване на евросредства. Това е Литва с 60,5% усвояване на евросредства. Вината за неосвояването на евросредствата, част от вината беше хвърлена върху администрацията, която отговаря за тези европейски проекти. Администрацията беше определена като раздута, като неефективна. Общо взето имаме много сериозна липса на административен капацитет. Ами продължаваме към следващите теми в новинарите. И една черна статистика. Наша тинейджър помита 8 деца на трамвайна спирка в Гент. Най-малко 8 деца, от които в тежко състояние бяха ранени при катастрофа в Гент, причинена от български тинейджър. Съобщават местни медии, 17-годишният българин, който имал временна книжка, се е качил зад вулана без да има настойник до себе си. Това не му е попречило да подкара джипа на баща си с висока скорост. На близкото кръстовище той отнел предимство, за да избегне удар с мотопед и се е врязал в близка трамвайна спирка, където помел чакащите ученици. Свидетели разказват пред медиите, че виновникът дори не е слязал, за да види състоянието на пострадалите, а се е изнесъл с мръсна газ. Виновникът се е пак бил заловен от полицията и ще бъде изправен пред съда за непълнолетни. Това съобщават нашите колеги от Факти.бг. Тук слагаме точка на емисията ни новинарите. Продължаваме нататък с останалите теми в коментарните ни блокове на ръба.